начало на истинското футболно шоу, включващо два обратни резултата, пет попадения и дори на 100% положение за отбелязването на гол, даде Георги Чакаров от гостите. Десетата минута, юношата на Левски София с красива странична ножица от границата на наказателното поле, вкаря рядко виждано попадение по нашите терени. На Георги Чакъров, уважаеми зрители. Чакъров, чудесно се освободи. Чудесно подаване. Номер.